Днес ние ще играем Майнкрафт. Като съм показала, ето тук сега съм в моята къщурка, която не е много хубава. В селце съм, това е моята къщурка. Да, аз я построих. И сега реших да направим на някой един прав, на един селянин. Вземам малко дръвче при мен. Отивам до къщата му, ние с него сме съседи. Ще сложа два прънка. Първото го сложих, защото трябваше по-рано. На тези двата съседа седно са един срещу друг. На този също му слагам едно дръвче и сега ще чакаме няколко дни. И като пораснат, ще видите как няма да могат да излизат. Хора, ще бъде много забавно. Няма как сега да превключа на... Няма как да приключа сега, да превключа нощта, защото не може и трябва да обикалям. Също, без да исках, спалнах едно яйце в къщата си. Ужас, хора, ужас. Сега някаква кокошка тук ме коткодяка, ви не я виждате. Виждате, защото... Чете сега, има ли селянин в тази къща? Ам да видя. Чакай, тази къща е ужасна, хора. Тази къща е пълен ужас. Я да реши моят проблем да минава. Не бе, абе ще скачам от тук. Не мога проблема, но като порасне. Не бе, не искам това, бе. Като порасне. Ще е кошмар. Мале, такова дърво ще порасне. What? Добре се тая. Може се разхождам някъде. Аз от един час търся на моята къща, накрая я намерих. Макар че съм в селце. Тук не мога да вземам, не мога да чупя, мога да бия само. Там има един скелет. Има чака да дойда. А пък там има овца. И ми трябва 3 овца, макар че аз имам... Чакай. Я изчекайте малко да видя в копчето. Колко вълна имам. Чай бе, отвори вратата. Така. Имам... Още 2 овци ми трябват. Значи трябва да сляза долу. Ще чакам скелета, може би да се... О, прасенце! Трябва ми прасешко. Ама на мен ми трябва... Чай скелета там ме наблюдава, иска да... Ехо! Отказала се? Сам не падай. Ехо! Слизам при теб. Абе, този не ме е виждал, ужас. Той е сляп. То скелет е сляп, хора. Ме не трябва да слизам долу, защото ме уби. Кукушчица! Ето го, Печо. Печо е там. Скелета ще уби Печо. Значи сега, ще взема бамбука. Така ще обиколя. Ще взема бамбука и ще се върна. Чакай, къде им беше къщата? Значи ще ориентирам се с това дърво. Значи къщата ми е ето тук. Сега, да заобикалям и да взема бамбука. Така. Обикалям. Колко дълго трябва да обикалям? То скелет няма ли да се тръгне? Колко дълго ще ме чака този скелет? Мале, как искам пясък. Това зомби ли е там? Ето го бамбука, а сърцето е ето там. Не е далеч. Отивам при бамбука. После веднага се връщам. Веднагически. Бързо. Вземе бамбука. Захар. Забравих, че не мога да чупя. Връщай се. Не, скелета е там. Бързо, хора, връщаме се в селцето. Бързо, връщай се.
Пусти се, че скелети може там. Добре, че не мога да чупя. Защо останало е проблем? Че сега къде бях аз? Сега вече ще се гъмна вече. Вече Аха, ето е моята къща. Така, искам да си ляга. Искам да е нощ. Помощ. То скелет. Сега ще винаги не мога да чупя. Защо? Не знам. Франка много дълго трябва да изчака на тези два селяни. Да. Скоро няма да се стъмни. Много искам то скелет. Няма ли да се тръгне най-вече? Какво чака? Хората ли чака? Какво чака? Кой чака? Там да става нощ. Хора, не мога да спя вече така. Трябва да правя нещо. За не да ям. Сега ще ми трябва сурово козешко. Той ще го върна. Ти ми е кравешкото ме. Сурово козешко. Козешко, искам да ям. Може да спите само нощта. Може! Добре, може ли да спи сега? Защо? Не ми дававате. Ще видим селените какво правят. Прасенце. Праси. Чакай бе. Крашко. Ай. Чакай бе. Мога да чупя? Ай. Ела бе. Ай. Благодаря за пържолката. Вече имам за пържолка. То скелет няма ли се тръгне бе? О, боже, какво толкова чака? Ай, хора, отивам се в къщата. Да, чакай да се премести месото само. Това ще ми трябва пържолката тук. Айде, лягаме. Чай да затворя вратата, че винаги трябва да затворя вратата. Айде, вече лягаме. Хора, тежка работа е. Айде сега да видим. Значи това е първият ден. Вчера беше първият ден, когато засях дъвчетата. Сега е втория. Още не са полеснали, но имат височина. Това мисля, че е по-голямо, защото го защо е засъзил такова? Засадил такова дърво. Ужас, хора. Те не го са засали. Трябва да закусвам. Закусих. Така, да видим селенцето тук. Говориш на телефона, как крещят? Да, хора. Това, което чувахте, беше странно. И така, пранка мисля, че няма да се получи много добре. Макар че това ще отиде до тук на покрива му. Тази страна. А пък тази на него до тук. И ще има две дървета хем. Супер! Хора, трябва да приключваме. Ще се видим в следващия епизод. Айде, чао! Чао!